В съвременната световна ситуация всички виждаме колко критично зависими сме от традиционните горива. Ето защо обучението в сферата на възобновяемите източници е толкова важно днес. Тук нашите ученици ще овладеят новите технологии, за да се грижат за ресурсите на природата разумно и със смисъл за утрешния ден. Вярвам, че в това ново пространство те ще открият своето вдъхновение и ще пораснат като личности, които ценят природата и създават един по-чист и устойчив свят. На добър час. На добър час на децата и на колегите. Днес ще ви представим този учебен стенд. Той се състои от 800 ватов вентилатор, който пресъздава вятъра в природата. Този вятър задвижва ветрогенератора и чрез въртеливи движения произвежда електричен ток, който минава през проводника или така наречения кабел и стига до таблото, което е вътре в стаята. Сега да ви покажа как работи. Сега може да влезете навътре. Електричеството, което произвеждаме в коридора, преминава през кабела, влиза в таблото и после отива в батерията или акумулатора, от който много лесно може само след два кабела да решим кой консуматор да захраним. Примерно LED лампата, която е енергоспестовна и свети много, или нормалната кружка с нажижаема жичка, която също отделя светлина и топлина. Казвам се Рангел Гайдаджевски, ученик съм в 10 клас, специалност топлотехника, и в тази част на STEM центъра ще ви представим система за загряване на топла вода от слънцето за битови нужди отопление. В центъра на системата имаме бойлер, в него са монтирани две серпентини, горна серпентина и долна серпентина. Долната серпентина е свързана с кръга на слънчевия колектор. Тази слънчева светлина, изкуствена, която се пресмирява от тези прожектори, идва тук към този соларен панел, който събира съответно светлината и я произвежда в протони и електрони, които чрез тези проводници или кабели идват тук към това табло, на което имаме съответно контролер, 12-волтова система, акумулатор, инвертер, бушон и 220-волтова система. След като електричният ток от соларния панел дойде тук към контролера, може да видим как включваме тук 12-волтовата система. Може също така и от контролера да пренасочим тук към акумулатора самия електричен ток. Аз съм Златомир от 11-тия клас със специалност топлотехника и днес ще ви покажа два опита. При единия ще ви покажа как водата може да бъде използвана като чист източник на енергия. Като започнем с ветрогенератор, който използва вятърната енергия за създаване на електрически ток. След това, който минава през вода, която водата се разделя на кислород и на водород. Водорода след това се съхранява в резервоар и вече след като е съхранен, се използва от горивната клетка и за създаване на електрическа енергия, която след това задвижва самата количка само единствено на водород. И ето така се движи само на водород, създаден от водата. Разделен. Също така това може да се направи и с соларен панел, с използването на енергия от слънцето. Аз съм Григор от 11-я клас, като съм от паралелката експлоатация и поддръжка на хладилна и климатична техника. Днес ще ви представя нашата метеорологична станция, чрез която правим анализи в реално време, като чрез нея може да разберем количеството валежи, посоката и скоростта на въздуха, UV-лъчението и температурата и влажността на въздуха. Чрез този стенд информацията отива директно на нашия дисплей, чрез който прави 7-дневна програма.
Здравейте, аз съм Мартин Атанасов от 11 клас и сега ще ви покажа компонентите на една климатична система в автомобил. Започваме с компресора. Той е сърцето на климатичната система. Оттам минаваме към кондензатора, след това филтродехидрата, терморегулиращия вентил, от терморегулиращия вентил към изпарителя, вентилаторите и вече към контролния панел в купета на един автомобил. Това е станция за рециклиране и зареждане на хладилен агент. Тя работи с Ферон А134А, като тя е, както каза господин, напълно функционираща. Можем да видим на нея, че има високо налягане и ниско налягане. Те са с тези барометри репрезентирани. За жалост не мисля, че има време да покажа точно как работи, но мога да обърна отзад и да видим нещата, които има отзад. Това е самият резервоар, в който се съдържа хладилният агент. Тук имаме UV масло или така наречен осветител и тук се събира мръсното масло, което се изтегля след и рециклирането на феронът. Тя е изключително модерна, както каза също и господинът, и служи за опазване на околната среда, тъй като феронът, нарочно казвам, рециклира, тъй като не се изхвърля в околната среда, а се изтегля в резервоарът.